И здравейте, пичове, аз съм Емин Крил. Сега ще играем на Survival Games. И да. В сервера Mineplex. Да, Mineplex. Сервер е само за премиуми, може вече да го знаете, нямам си я представа. И да. Трябва да изчакаме 10 секунди. Вики, ти снимаш ли? Окей. Праймове. И почваме играта. Извинете. Извинете ме. Така. Това правя, бягам в момента. Вики, бягай. Ела. Въобще не... А, ето те, да. Виждам, ела след мене. Къщичка. Бягам, ама ми лаги. Бягай. Извиня, ако съм те ударила, без да искам. Хайде. Няма представа. Мисли. Къде отиваш? Айде бързо. Там има някой. И има и някой зад мен, който Yes. много... Има някой зад мен. А, това си ти. Ух, Ей ти панталонки. как ми стрескаш. Острова. Уху. Няма никой вкъщи. А, в тази къща? Ай, тук няма има чест. Никой е празник. Да, знам аз го. Какво? Уха! Пайчета. Пай! Окей, ето ме тук. Брати! Ще ти дам едно. Това не ми трябва. Дръж. Опа! Не знаех как работи, извинявай. 4. Не. Десен бутон. Ти какво натисна? Да. Ти брауър ли си? Ко? Опа! Едно, половин са такова да е. Взех ли ти Едно нещо? сърце и половина. Не Я дай гледай много. сега, чакай. Я гледай сега как ще изстрелям. Опа. Ох! Чакай, гледай сега. Не можеш, аз съм брала. А, не, ти го можеш. Да, обаче... Не бе, аз като ти вече го нямам направя, храна. слонес ти давам, нали? Не съм. О, ти си ми взела пая. Къде си? Ей, ти по-хубав, братва. Къде си? Добре, имаш ли пай някакъв? Нищо нямам. Нет, Ох, много ми лагва. да бегаме. Искаш ли само ти да снимаш? Добре. А, така че много лаги. Тук сме в началото още. Вики. Ла. Не знам. Ама Не гледай, че. в една от игрите веднъж имаш нещо. Какво стана? А, стига! Аз мога тако Ей, човек! убия. Човек, бягай! Мога да го изстрелям и да избягам. Не можеш. Изстрелвам. Ох, трябва ми доброто Ми правило. направи го. Да, Ти всичко виждаш. видях го. А, някакъв си написа координатите. Както и да е. Какво е това? Не, това е съпли дроп. Ами, един чест. В небе. Не в небето, на земята. Който като го отвориш, дава хубави неща. И да.
И ще се върнем със следващата Да, ще нещо игра, по-интересно. която няма да е survival. Аз съм Snowman. И така върнахме се, ще играем Super Smash Mobs. И аз. Да сме еднакви. Че имам Snowman. Нямам крипър, който е тъп. Нямам крипър, който е тъп, Скоро ще го купя. И да. Опа. Не, всъщност аз скоро ще съм Hero. Или утре ще решим. ще ме дразни. И ми изстрелва, ама да ми лаги. Опа. Чанковете падат. Чанковете падат. И ще паузирам за малко, за да си оправя чанко. И върнахме се. Исках да кажа, че Защото лаги в програмата. Много съм тъп, пак съм си. Пак трябва да паузирам заедно с Столбички. И върнахме се. Фак. Какво става с моите фокусата? Фак. Извинете за нецензурните думи. Ами аз така мисля, Тия май са този хакови. Nexus е такъв скелет, пък е умирал много малко. Веднъж. Или пак ти не знам. Ама той е с някаква блестяща брадва, този скелет. Да. Виж. Защото е Hero майже. Или му е бъгнал. И аз това знам. Те са тим. Право. Изненада! И ти умре. Ужас. Какво? И се върна. Секунда, извинете и сайт. И върнах се. И аз съм на него в момента. Не, аз съм разгън. На дървото ли? Падна. Тъп Nexus. Току-що ме обстрели. И той нещо... Да хаква, бе. И Много сега... Ей, той е на... Много репорт. Абе, идва към теб, само ще ти кажа. Аз бих скачала в този случай. За да не ме цели със стрелите. Защо? Да, с мен е слух. Аз разбирам кога цели са. Сега е много напечена ситуация. И... Ето го идва до теб. Но ти оживя. Фак! И това беше. Както и да е, ще се върна следващата игра. Да, още една игра ще направим. И да, решихме още една игра. Аз отново Този път ще съм Ендърмен. Не, всъщност ще съм скелет. Да го видим този скелет. Колко интересно. Сега ще сме на Skylands.
Лол, Snowman. Snow Girl хотеш. И от този паяк. Ми тим сме. Ма няма ли да играем в тим? Аз стрелям паяк. Окей. Много съм малко нападна. Ако без искам съм те оцелила, не е нарочно. Добре. Убили Бай, ме? бай. Бай, бай. О, фак. Избяга. А паяка идва и го целя. Би стани, той идва към вас. Ти се би с паяка. Само да не стигна. Оф, трови ме. Да стига, бе. Да стига си ме бил. Опа. Чакай, гледай са, Вики. Благодаря. Пас! Но той още тук. Ето тук спайдърс. Разсейвай го. Нексъс де ме уби. Не казвам къс. Ей. Ти си на 3. Аз съм на 2. Стрелям в момента паяк. Ту-ду-ду. Да. Извинете, че много не говорим, просто сме се концентрирали в играта. Да. Но тази игра е бой. Вече изкакаме. Това. О, стълбички. Не. И да. Да, Вики, и аз го бия в помощ! момента. Слез долу и губи, че нямам живот.
Не мога да го стигна. Някой падна. Да, пролича си това, Кой? което написа. И пак мога да го репортвам. Напиши Say Hi YouTube и се усмихни. Аз го намирам. Аре, Вики, убий го. Той Да. е папак. Той сам се умре. Аз спечели. Окей, ще започнем с следваща игра. Следваща. И така върнахме се, ще играем Snake. Тактически микстър, какво? Къде са на всеки човек Да. скина Снейк да му е същия цвет. Дали ще стане? Не. Кои? Тия обратни ли са? Добре. Ще го видиш. Добре, зареждайте тъпиченкове. Така. Браво на вас. Аз дори не знам как да се играе. Вики, уби ме. Според съм. Това е много тъп минигейм. Не, як е. Много е як. Малко е тесен. Тъп. То си запали снейковете. Да. Да са ми по-малко. Аз път снейковете. Те така правят всички. Овцете. Почти. Сега пак имах си търкат. Аз бе да искам лехна. Абе да продължаваме го. Добре, и ще И паузираме сега, следващата как се минигейм. играе? И върнахме се. Играем. Мач при го. Бием се, те не ти взимат демидж, Как но се трябва кнокбак? да ги скнокбакиш в лавата. Окей. Като ги удриш. Ядеме се. Ту-ту-ту-ту-ту. Някакво бебе прасе на удари. Да, Знам. той е бебетът. Не знам. Колко 249 пари май. имаше? Да. Нещо То всъщност това е за много игри. Бравъра. Бравъра става и за други игри. А? Да, аз го играх на някаква друга. Не. М, Да, ама трябва да си го купиш на ново. Не знам. В момента гледам. Да. Ти умря ли? Някой те цели с паражоли. Аз в лавата падна. И умре. Така. Добре, ще ги какво. Едно прасе има ето тук бебе. Скрит. Падна. Виждам. Стана на паражолки. Трима сме, е. Аз съм умряла. Само не умирай. Не съм лепна. Не бе, не лифтвай. Нищо, умрях. Умрях.
Но къде е третия стига. стига? Опа. Отгоре на дървото. Как се е качил? То може да се качи. Не знам. Не сте. Мисля този клип да е специален едночасов епизод. Клипът може да се кача до 30 минути, мисля. Не. Аз съм снимал повече от 30 минути. Значи, колкото си искаш дълго, ако на живо предаване. Не ще. Аз знам как. Не. Явно. Ни трябва абонаменти. Защото да ти ги пускам на живо без абонатията. Не, ще е 30 минути, т.е. още е 10. Ох, ти до кога ще се бият, вече ми мръзнаха. И ти се опитваш да ги биеш ли? Да. Не. Опитвам се си взема блокчета от креатив. Макар че не е възможно. Рейчко. Оле, че искам да го разстреля. Искам да ги убия, сега ще взема един лък. На трето място си. Някакво бебе прасе на първо. И какво играем? О. Сега ще кажа какво играем. Грешно. Някакъв Играеме. Мисля, че играем на Dragon. Дата играем. DT. The Attack. О, не. Сетих се какво е това. Вакрет. Как се каже? Много не мога да. Това не е ли да бягаш от дракон? Не знам. The Attack ли? Не. Тук един само ме гони на Shift. Гарби. Си биеме шамарчета стоя. Труш. С който от всички такива. Стоя ли? Почна. Това чезари. И скелети. И ние трябва да бягаме. Не изиграм да видим. Не съм аз чезар. Какво? Окей. Аз мислих, че ще... Няма да я махаме играта. Нали снимаш? Да. Някакъв скелет. И съм на Shift. Не съм. Някакъв скелет. Убихме го. С един друг. Да, убихме един скелет. Убихте го? Фак. Убихме. Тъпчо. Тук дойде скелет. Главеново. Вече съм скелет. Скелета, ако какво трябва да правя, да убивам хората? Това звучи малко странно. Да. Звучи странно, но за Майнкрафт е лесно нормално. Смешно е как като го убиеш се превръща в скелет.
Hunger Games. Още не ти се е забила в главата. Да. Само скелетини. Не имам предвид, че няма... Това е играта. И да. Исках да кажа, че да ви благодаря, ако сте прочели моето По-скоро изгледали. channel трейлър видео. Да. Да. Защото искам да събера на channel трейлър видеото 500 гледай. И аз искам така. Много ли са? Не, ще изчакам. Добре, това беше глупаво. О, Рейч. Runners 9, Chasers 7. Явно ще загубим. Аз дори не знам къде са хората. Еми да, търсиш ги, Там те има се един крият. човек. Так, 8 на 8. оп, Не изля. оп. Не, аз Ага, никой не мога да Любови. намеря. аз си махна чата. Не знам защо. Тоест F1 ли? Папа, намерих един. Аз съм на някакъв. И го съборих в някакво Мгм. езерце. И ми лагна цялата Майнкрафт. Там има един на покрива. Това го загубих. Не го е да... Търс, вземи го. Аз то. Убий го. Ние ще спечелим. Браво. Все То не е до печелене. Накрая, като останат... не знам. Аз какъв скелет съм? Въобще не те Бял ли? виждам къде. Окей. Never say never. Какво? Никога не казвам. Нищо. Да, чух. Виках never say never. Мислих, че преди това нещо си казал, не съм. Не ми са нужни повече чук. Да, бе, аз като... Так. Аз... Какво? О! Нищо. Така... Добре, къде са тия тъпаци? Както и да е. Ей, сега идвам. Клипър си остане, може и да бием.
Аз още един ген ще изиграя и трябва да лех. Не. Това ще бъде. И да, това ще бъде от нас. Да забравяйте, абонирате, дайте лайк, да коментирате, да кажете игри, да лайквате, да показвате на приятели. Аз бях Вики Крил. Да, аз бях Емин Крил. Тия идиоти ще ни бият шамари. Чао! И чао!